Здравейте, приятели, аз се казвам Севи. Тук е Харо и Кадърджан. Здравейте, приятели. Да, трима сме. Някой, аз ще... Днес ще играем сурвал. Да, аз да убия крава. Бах тъпта му. Аре бе! По... Да намерим една къщичка, да правим кирка и да отиваме на Мара. Как на мината, извинявам. Ти Кадърджан, какво правиш? Всички... Кадърджан, ти можеш да направиш... как се прави? Отдавна съм играл на Майнкрафт. Кадърджан, ти ми направи крафтлика. Да. Благодаря. Кой направил? Аз имам... Аз ще правя меч. Ако... тук може ли да направим къщичка? Да, всички да... Има тук калай. Аз съм тук в къщата, де ви чакам. Аз тук... Аз намерих калай. Извинете, малко тежки ще, ама няма нищо. Какво да правим? Аз какво да правя? Изхачих си. Матка, да ти дам ли това? Да. Колко имаш? Дърва. Майнкрафт е... Кристи, тебе чакако. Искам, после искам, ще дойда после. После...